Здравейте, колеги! Поредният адмирал е привършен и готов за пращане. Чай да го усилим малко, да се чува. Така, желязо. Дискриминацията. Още малко. Почва да го пука. И още малко ако дадем и го изрязва напълно. Така. Цвят. Така, волумето работи. Честота. Дебели тембри. Оптъс много избяга. Тук нещо гъгне. Ето. Като се слои в кутия ще се чува доста по-добре. Так, ето ги най-ниските. Направо иска да гръмне. Цак. Така ми харесва. Земята в момента е на ръчен. Ето, ръчен. Штракваме. Автоматичен, това е ферит. Няма. Връщаме пак на ръчен. Накъде беше? Насам. Почти го изчисти. Готово. Изчистене. Сенс чувствителността е ясно. Сега съм в стаята, тук наблизко има доста смущения, но иначе има страхотен прак. Да. Общо взето. Това е, готов е за изпращане. Да ги завъртим така. Цак. Така. Дайте по един лайк. Нагоре е пръстчето. Чао и до скоро.